Given enough time and attention, an artist can turn any pile of scrap into a supercar. Да, чухте го правилно, той каза, че можем да си преработим мустанга на суперкола. Смятайте колко публика ще можем да размажем с това нещо. Дами и господа, здравейте и добре дошли в Need for Speed Payback. Това е нашият първи пилотен епизод и ако поредицата ви харесва и искате още, ще съм ви адски благодарен, ако залепите една тежка плесница на лайк бутона и така да се чуе. Със звук. И също така се абонирайте, ако все още не сте го направили. И без повече задържане, нека се впуснем в игра. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Need for Speed Payback. Точно така чакането приключи и днес най-после сме в игра. Да, тук може да видим нашите трима герои, с които ще можем да играем. Никога не виждам до сега обикновен бял мъж, който кара R34 Skyline. Нямам търпение най-после да се качим в една скайлайновица и да запалим гумите на GTR-нята. Там! Имаме някакви чекпоинтни. Нека да видим къде ще ни отведе това. Предполагаме някакво състезание. Състезаваме се с себе си. Да, никога не виждам до сега. Състезаваме се с себе си. Та, това е GS Майко ми, това беше стоп. Окей. Позабрал съм как се управляват колите в Need for Speed. Но, честно казано, това тук се усеща доста по-различно от Need for Speed 2015. Не знам защо си помислих, че може да минем през другия чекпоинт, но явно не можем. Чуйте му звука само, ле-ле-ле-ле-ле-ле, този RB26D ти звучи брутално. Окей. Никога не виждам до сега обикновен черен мъж, който кара това невероятно бъги. Почакай малко, това не трябва ли да е Chevy Bel Air? Добре, със сигурност не прилича на Chevy Bel Air след всички тези модификации по него. Но мога да кажа, че изглежда адски брутално. И о, не, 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 не. Исках да скочим там, но пропуснахме чекпоинтнята. О, тук среща имаме още по-голям скок. Нека му зададем малко енчалада. Мален, мале. Изглежда, че когато си пуснем нитрото, знаете какво следва? Никога не виждам до сега обикновена бяла жена, която кара това невероятно BMW M5. Се телепортираме в друго измерение просто. Движим се със скоростта на светлината. И отново смерихме колата, та в момента сме в това, не знам какво се води вече. Те BMW-та се водят Chimis, че? Не, всъщност беше F90. Но това е новата пета серия, новата M5-ца всъщност, която изглежда брутално. И този 4,4 литров Twin Turbo Veloz Max звучи невероятно просто. Та нека се опитаме да настигнем нашите други двама герои, което не се получи много добре. Обаче чакай малко, то как се... как се телепортира отпред? Тайлър, той печели с червения Skyline, беше втори, изведнъж се репортират и стана първи. Няма проблем, игра. Добро начало. О, какво е това? Какво е това? C7 корветовица, а? О, това трябва да е... Чакай малко. Никога не виждам до сега обикновена черна жена. Да, това е Лина Наваро. Да, тая не поставя някаква задача. Окей. Тук е препори някой Veloz Max с валове. Трябва да спра с тези неща. Готови ли сте? Никога не виждам до сега обикновен механик на име Раф. Явно това е един от така наречените дереликтове, които не може да сгубяваме. You built this all yourself? Given enough time and attention, an artist can turn any pile of scrap into a supercar. Да, чухте го правилно, той каза, че можем да си преработим мустанга на суперкола. Смятайте колко публика ще можем да размажем с това нещо. You know what we do now? Party? Practice. Let's roll. Окей. Та нека ни какво ще случи сега. Ще се упражняваме. О, видяхте ли жълтите фарове? Да, това най-после е опция в Need for Speed, може да си променяме цветовете на фаровете. И нека видим как се представя това нещо. Честно казано, се усеща доста интересно, има доста сцепление на този мустанг. Явно това е от рейс класа. Та забравих да кажа, има няколко класа, ле-ле-ле-ле, тук ще убихме обикновената черна жена. Ле-ле-ле-ле-ле, просто се размазахме в нея. Тежко се размазахме в нея. О, влизаме в тунел. Like
Този Мустанг се усеща малко странно, усеща се малко като 4x4 кола. Може и да е леко модифициран. Може и да е направен на 4x4, знам ли. Но се усеща доста интересно. Между другото, преди да сме продължили, нещо друго, което забравих да направя по-рано, е да променим милите в час в километри в час. Нека направим това сега. И освен това искам да включа субтитрите. А така. Та, нека продължим напред. О, не! Окей, тук стана жлюб. Нека да стартираме тази мисия. Та. Какво поделяли се случи пред нас тук? Корвет започна да подскача. И, нека ни как се представя тази мустанговица. Може да получим някакъв бонус, ако караме подкъзът някоя кола, някакъв слипстрим или нещо. Не мисля, че имаме такава възможност да направим нещо такова. О, тук сега ще минем напряко. Естествено, ще минем напряко. Ле, това нещо се усеща доста първо, между другото, тази мустанговица. Та, не мисля, че задачата ни е да ставаме първи, а просто да стигнем до самия град. Така че нека направим това и да се позабавляем малко с мустанговицата. Не искам да се случи такива неща. Видяхте ли как щяхме да отлепим камъка при малко? Е, окей, вече наистина обихна. Стана жлюп, просто какво да ви кажа. Това нещо се усеща много интересно. Обича да дрифти постоянно. Усеща се малко като мустанга на Кен Блок от Need for Speed 2015. Като цяло малко прилича на него. Ти вижда някакви банери, майки, продуктово позициониране на баварица. Ага, не, няма да ме спре. Окей. Стана жлюп. Тук ще преплеснахме Лина Наваро. Със силно положение. Тук минаваме офроудовица, течковица, майка. Добре, само с този мустанг ще караме до самия град. Нямам нещо против, колата е забавна, но искам да изпробвам малко по-различни коли. О, бой! Добре. Не трябваше да поднасяме така. Като ще се случи опасен жлюб. То всъщност се случи опасният жлюб. Залепихме се в онези скали отсреща. И някак си минахме над самия камион. Не над самия камион, над самия каньон. Е! Дрифнята майка. Щеше ми се да имаме малко повече нитро, но все пак сме в началото на самата игра. И е нормално да имаме по-слаби неща. Не, тук съвсем оплескахме нещата. Този завой го взехме прекалено външно. Не знам дали забелязвате, но колата ни се изцапа супер много, когато карахме през този офроуд и пресечен терен. Няма такава опция да се провалим. Да, майка, точно сме най-добрите, нали? Та почти стигаме до самия град. Да, ето го и кацина. Нека видим какво се случва тук. Хай, пай! Просто няма как. Ще се изкуша да го направя за последен път. Просто иска си. Просто тази игра си изисква епичните интродукции. Никога не виждам до сега обикновена скамазна реплика на Лас Вегас. Наречена Fortune Valley. Долината на късмета. Е, майко! Окей, дойде време за нашата първа мисия или по-скоро първи хайст. О, тази NPC-ца изглежда брутално. Нямам търпение да си я вземем в игра и да видим какви подобрения може да направим по нея. Ето я регерата. Ле, този килни сек изглежда брутално. Та, кой е този? Обикновен бял мъж! Маркус. Маркусовицата. Аха, това е неговата кола. Дали е неговата кола всъщност? 1500 коня, майка. Няма как да сбъркаме регерата. Регерата лети. И между другото е със само една скорост.
Окей, трябва да спечелим първо място. О, тук ми се струва, че има някаква скамазия. Сега ще откраднем тази кулица, ми се струва. О, че така звучи? О, вижте къде са ауспусите между другото. Много хора си мислят, че това централното нещо посредата е ауспуха на регерата, но не. Всъщност това охлажда електрическата трансмисия. Вижте колко сме бързи, ле. И тук имаме малки проблеми с кадрите между другото, надявам се да не са чак толкова жестоки и за напред. Но в момента сме в такава доста натоварена част на града. Вече се поуправиха. И освен това имаше много коли. Добре, не ми е ясно как кола, която има близо двойно повече конски сили от тези пред нас. Сме на второ място. Така не, премалко на трето, но сега на второ. Окей, нека изпреварим този McLaren P1. Ле, това нещо как ускорява. О, Рипскинс! Нацепихме оградата с тежко положение, с силно положение. Трябва да се отклоним тук. Нека минем тук така. И... О, рампа! Знам, че живеете в Невада или всъщност еквивалента на Невада в играта и НЛО-тата са нещо обичайно за вас, но мога да ви гарантирам, че това беше най-бързото НЛО, което сте виждали някога. НЛО с 1500 конски сили и велосмак, къде сте виждали такова нещо, Майк? Такова нещо няма нито в зона 51, нито в зона 52. Такова нещо обаче има в България. Мали! Ушев! И то чака за бранова газа в гаража на клоцето. Обаче все още не знае как да му сложи настройка рейсинг. Но за съжаление, все още не мога да му разгадаят и силото, Майк. Маркус? О, почекай, това е печагата, от когато откраднахме регерата. Със сигурност не е много доволен. Добре, опитай се да ни кажеш да му върнем колата, обаче, сори братле, твърде късно е. Регерата е моя майка и няма абсолютно никакво намерение да я връщам. Ле. Изглежда брутално. Оп, пореден кътсин. Добре, как може да... Не заклещят 3 крама Виктория и смисъл, ние сме в кола, която има 1500 коня. И сега тук тежко влиза F90 M5-ака. Това между другото е новият клас, с който може да събаряме полицейщи, но и виждате колко много демейджа вкараме, когато ги облъснаме и така. Лекичко със силно положение. Също пробвам да нокаутна и тази кола тук. Добре. Този господин полицай го направи вместо мене. Ле, видяхте ли какво се случи зад нас? Някакви лудници просто се случват тук. МП-тицата е брутална просто. Да, още една полицейска кола. Просто я размазахме. Но между другото, този клас коли, ще се наричат Runner коли, се усещат адски тежки. О, той го пропуснахме. И се забихме тежко в мантинелата. О! По-малко дрифтерионета, ако обичаш емпетички. Знам, че това ти е в душата, но... не е идеалното място за правене на дрифтерионета. Ооо! Да потрошим тази полицейска кола. Между другото, нещо, което искам да ми кажете в коментарите, дали искате да спра тази нокаут камера, която се пуска, когато потрошим някоя полицейска или рънър кола. Тъй като понякога става твърде много. О, виждам рампа! Отново сме с регерата, нали? Кажи ми, че отново сме с регерата. Отново сме с регерата, тежковица. Добре, сега трябва да закараме тази регера при нашият механик, който се печага с мустанговицата. Стават лъж неща, този пичага, който ни даде регерата, май знае твърде много за нас. Но няма проблеми брат, ние сме в кола с 1500 коня, така че питай да не хванеш, както казахме. Не, тук някой е бил приплеснат. Тук някой е бил тежко приплеснат. Рабовицата. Оу, шит! Тая не предаде.
Didn't Rev tell you what's under that hood? My buyers are paying a fortune for it. You'll never get away. Le. Luta-mă, oatcă. Гадна ковра. Какво да ви кажа, просто гадна ковра. Добре, приплеснаха Раф. Добре, Маковице, моля ти помогни на нашия приятел. А ние отиваме да хванем регерата с нашия GTR. А не, всъщност няма да гоним онази с регерата, ами ще гоним полицаите. Така де, ще примамваме полицаите. То Skyline между другото се усеща също много, много добре. Нека си кръстоска между дрифт кола и... стрит билдния. Нямам идея с каква мощност е между другото този GTR. О, тук ще да стане голям жлюп между другото. Аре бе, гаден полицай, разкарай се от мен. Леле, не мисля, че е добра идея да ги плъскаме всъщност. Трябва да се опитаме да им се изплъзнем по възможно най-елегантния начин, защото иначе ще ми реши на лудници просто. Нека един дрифтерион да направим ес тук. Тук ще направим още един дон дрифтерион. Оооо! Какво се случва тук? Маре! Леле. Между другото, когато не сме на асфалта, нямаме почти никакво сцепление. Кое трябва да си е така, не трябва да бъде като Need for Speed 2015. Насякъде да се усещат колите, се носа на рейлси. Бой! Между другото имаме и различни камери. Нека си сменим малко камерата. Поиграем малко с тази камера. И тук минаваме по така наречените отводнителни тунели на Лас Вегас, които в момента явно още се строят. Сега ще трябва да се строят и унази стена, в която се поторясах тежко. Кво е това, бе, майка? Какви сте тези? Камарота? What? Добре, това са някакви нерегистрирани коли. Бум! Със силно положение го изблъскахме, оня. И е така, изведнъж си влизаме в кътсин. Бягай, мойче. Оп. Какво става тук? Ей, това не е ли... Леле, това е онен пиджага, който ни даде регерата. Where's the car? Lena Navarro. Oh, shit. Boston took it for the house. You're useless to me. Леле, тук стана мазал сега. Тя бе в затвора ли, майка? Although, всъщност... You'll want revenge. Да, ще искам отмъщение, много ясно. So will I. Трябва да се отмъстим на обикновената черна жена. You'll be the ace, but I'm the one who holds the cards. Я ще не ще бъдам асака. Аха, добре. Work for me. Eat, sleep, drive when I say, and when the time is right, you'll get what you want. Интересно. Винаги има избор, точно така. Много правилно. Вижте този Дим, вижте този Aston Martin DB11. Всички коли в тази игра са толкова секси. Нямам търпение да започнем да си ги кастомизираме. 6 месеца по-късно. What do you think? How much does it cost? How fast can it hit 100? I tell you what I think. I see potential. I see the knife's edge of control. That split second where I put everything on the line. I see myself winning it all. Morgan! The boss would like his car now. Oh, стига, човек. Сериозно ли сме? Валей! Сериозно? Вау! Окей, това не е много найс. Но поне ще се забавляваме малко с... Поне ще се позабавляваме малко с тази DB11-ка. Ооо! Това нещо дрифти много яко. И чуйте звука само. Въпреки че този V12 с две турбини, той пак звучи доста, доста добре. Е, леко отраскахме, майка. Ма проблеми няма. О, добре. По-тежко я отраскахме. Ха,
What? Добре, вече ригват състезанията. Та, тази линия на Варо. От тук трябва минимум 169 км в час. Правим ли го? Правим го! Ие! Тази линия на Варо е част от The House. И по всичко изглежда, че тези организират някакви състезания. Подкупни състезания. Та ще успеем ли да достигнем тази скорост? Ооо! Рипскинс, подразках малко колицата. Може да отидем да се състезаваме някъде. Що пък да не? Нека издрифтваме тук този завой, така силно положение. И продължим напред. Всъщност, до каква скорост може да достигнем с тази DB11? 230-240, мисля, че някак... Достигнахме до 270 някъде преди малко. Добре, тук много имаме Speed Trap. Минахме го със силно положение. Недостатъчно, за да вземем 2 звезди обаче. Спятайте колко бързо трябва да минем през тези Speed Trap, ние за да вземем някакви точки. That's not how it went down. Yeah, I bet they can't wait to hear from you, huh? Не, те всъщност не ни изоставиха. Ние ги изоставихме. Избягахме да гоним полицейшените, но всъщност избягахме на някъде. Не знам какво се е случило. Нямаме информация какво се е случило. Оооо... Тази DB11 се усеща много мазно между другото. Tyler, come on, listen to me. I'm the only friend you got right now. You will get your revenge on Navarro and I will get my car back. Бруталната му сня. Understand? The pieces are just about to fall into place. Окей, картите ще се подредят. Надявам се в наша полза. Get back here before I fire your ass. Та, нека дойдем тук. Така, жлюп. Чакай малко, какво става? Тук мириш на лудници. Тази си е купила P1? Предполагам с парите от регерата, просто някак. Мазна камера. Мисля, че сега трябва да я настигнем и да си отмъстим. Не, защо не спираш, Маркъс? Няма да му е за пръв път някой да му открадне колата. Не. Не, сериозно ли няма да ни се отдаде възможност? Шанс да я догоним. А, не като да сме ти отраскали колата, по-скоро я потрушихме. Оооо! Вижте какво се случва тук. Леле, 570 тес. Ха-ха, Еросмитцата, и това е нашата колица? Маме 240Z. Прилично датсънче, само дето е така леко много ръждясал. Но нека видим дали е бързо. Сравнение с това, което карахме до сега, не се усеща никак бързо. Поне може ли да дрифтим с него? Хей, поне може да дрифтим, ей това е. Ооо, епичен дрифт. What? Някой е отраскал някакъв ягуар и този печага няма да ни плати заплатата и от 2 месеца не сме си плащали найема. Ако бях на място на този печага, не бих си доверил DB11 на някого, на когото дори не плащам. Да трябва да намерим нещо, с което да си изкарваме пари. Изведнъж се включи някакво радио, майка. И това е. Fortune Valley. Улиците ни зуват. Точно така. Откъде някакъв печага го гонят. Нека се опитаме да го настигнем капа-кап. Каква кола е той? Не мога да видя в далечината. Точно така, ние разполагаме с абсолютно всички тези качества. Сезонът на скоростта. Найс. Окей. Нека стигнем до къщи. И това ли е нашата каща? Да, трябва да излезем. Да, трябва да се състезаваме, не трябва да си губим времето. Това е нашата каща. It's Ty. About those street races. Give me the number.
Интересно. Та в крайна сметка може и да се състезаваме отново. So, I hear we got a wannabe contender to race for the house, huh? Yeah. Just give me a time and a place. Whoa, slow down. You think the house hires just anybody? You have to prove yourself. Те трябва да се докажем пред кащата. Имам предвид The House, не моята каща. Ха! Та вече получихме някакви състезания. Ясно. Тъй тук долу в града е нашето първо състезание, което се нарича Lakeside Sprint. И между другото виждаме, че има някакви препоръчителни левели за колите. Ха, интересно. Но дами и господа, това ми се бъде всичко от днешният епизод на Need for Speed Payback. Като ви е харесало, не забравяйте да залепите една тежка плесница на лайк бутона, искам да се чуя и така. Също така, ако все още не сте го направили, абонирайте се, натиснете тази камбанка до subscribe бутона и с вас ще се на следващия път за още Need for Speed Payback. Чао!